Искаш да развиваш кариера в киберсигурността? Сега ще ти покажа топ събитията, които не можеш да пропуснеш в България и по света. Като разбира се, нека да започнем с българските събития. Първото събитие, което се организира на територията на България е OASP София Chapter, като неговата цел е да обедини бели и черни хакери. Като имам клип за тази тема, можеш да изгледаш. Като тези хакери могат да споделят важна информация един с друг. Като това изцяло се нарича нетворкинг между хакери. Ако се чудиш дали събитието е платено, не, безплатно е. Второто събитие е Cyber Security Talks България. Това е първото месечно събитие по киберсигурност у нас, като се провежда всеки втори вторник на месеца на различни места с безплатен вход. Следващото е B-Side София. Това е конференция, която събира киберексперти от цял свят. И след това са в workshop, които ти показват демонстративно как се случват нещата, които разправят. Минахме българските събития, айде сега да видим и в глобален мащаб. Първите две събития, които всеки един киберексперт е чувал, се казват Black Hat и DEF CON. Те се провеждат в Лас Вегас и са най-големите хакерски конференции, в които мога да упражняваш лабове, CTF-и. Също така всяка година имат брой участници над 30 000. Следващото събитие е RSA Conference. Главните теми са Cloud услуги, AI и разбира се киберсигурност. Като всяка година то събира над 45 000 човека и се провежда в Съединените американски щати. Като за финал избери събитие, което пасва на нивото ти. Разбира се, може и да е на по-горно, както DEF CON и Black Hat, но все пак е хубаво да се запознаваш с хора, които са вътре в сферата и могат да ти дадат много опит. Учи се, срещай се с хора и прави контакти. Ако си ходил на някои от тези събития, които споменах, сподели ми долу в коментарите, ще ми бъде интересно. И последно, чакай. В киберсигурността правилото е виж, чуй и бъди там. Благодаря, че изгледа клипа до края, последвай ме. И ако не разбра, това е 30-я ден, който вече качвам съдържание по киберсигурност и онлайн безопасност. Вече пренасочвам съдържанието си в YouTube, така че ме последвай и там. Благодаря ти!